На сцената Елена Бородина да отреже първото парче, защото тя е инициаторката на инвестициите в Кранево и на цедната комплекс. Така че да поканим с аплодисменти, да дойде да отреже едно парче. Торпата. 8 години комплекс Кранево. Откъде да започнем? Много всички. Благодарим. Значи е готвача да отида да почива. Если я тук буду работать, то да, Бог си я така. Благодарим. Благодарим. Здравейте. Здравейте.